Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. Измененията и допълненията в Кодекса за социално осигуряване, както и методиката за определяне на линията на бедност за страната, ще бъдат обсъдени в рамките на Националния съвет за тристранно сътрудничество днес. Бизнесът очаква промени в дизайна на схемата 60 на 40, която бе разработена с цел подкрепа на работодателите в условията на кризата от COVID-19. В дневния ред на заседанието е и определянето на линията на бедност за до година. По предложение на кабинета тя трябва да бъде 369 лева. Спокойно премина 67-та вечер на антиправителствени протести в София. По традиция протестът започна в 19 часа на площад Независимост. Организаторите от отровното трио заявиха, че няма да водят преговори с управляващите и няма да отстъпят от исканията си. Те поискаха да получат отговор на въпроса защо Иван Гешев е единственият главен прокурор, който ползва резиденция Бояна. Обявиха и датата на третия национален протест, който трябва да се проведе на 22 септември. 27 са положителните проби за COVID-19 за последните 24 часа при направени само 924 PCR теста. Според данните на единия информационен портал от началото на епидемията, заразените у нас са 17 918. В болница са настанени 740 пациенти, 53 от тях в тежко състояние. Излекуваните са с 9 повече за денонощието. Трима души изгубиха битката с болестта за последните 24 часа. В световен мащаб рекордно увеличение на случаите на COVID-19 за денонощие. През последните 24 часа са регистрирани повече от 307 000 нови случая на коронавирус по данни на Световната здравна организация. Най-голямо е увеличението в Индия, Съединените щати и Бразилия. Израел обяви, че ще въведе втора национална карантина от петък. Тя ще продължи поне 3 седмици. До края на празниците по случай еврейската нова година. Забраняват се събиранията на повече от 10 души на закрито и 20 на открито. Училищата затварят, както и търговски центрове, магазини, хотели, басейни и фитнеси. Ресторантите ще работят само с доставки. От днес влизат в сила по-строги ограничения и във Великобритания. Забраняват се събирания на повече от 6 души. Нарушителите ще бъдат глобявани с 100 паунда, а при второ неспазване на мерките глобата скача до 3200 паунда. У нас хиляди се стекоха на Кръстова гора в навечерието на православния празник Въздвижение на светия животворящ кръст Господен, който отбелязваме днес. Мястото привлича вярващите заради поверието, че тук се пази частица от кръста, на който е разпънат Спасителя. Вярващите се молят за здраве и спасение. Други благодарят за дар, който са получили в живота си. Хората нощуват под открито небе. Повечето от тях по традиция се качват до Кръстова гора и споделят, че се чувстват заредени с енергия и пречистени. Днес имен ден празнуват Кръстю, Кръстиян, Кръстина. Честит празник на имениците. Обичаме го този празник, вярваме в чудото. Всяка една година стават все повече хората, които идват да се поклонят на кръста, идват да се помолят. Не за първи път идвам на Кръстова гора, но за първи път идвам на самият празник. Много магическо място, изпълнено с голяма лечебна енергия. А още за атмосферата на Кръстова гора очаквайте по-късно наживо в сутрешния ни блок. И полезна информация за някои от ограниченията по пътищата у нас. Движението по автомагистрала Хемус в участъка от 350 до 375 км в посока Варна се осъществява в една лента заради частични ремонтни дейности на асфалтовата настилка. Карайте внимателно и между 144 и 147 км от автомагистрала Струма. Там се извършва косене на трева и изрязване на храсти и в двете посоки. Тропическата буря Сали е край бреговете на Флорида, но се отдалечава. Скоростта на ветровете достига до 100 км в час. Най-голяма е опасността от наводнение и свлачища заради проливните дъждове. Щатът Луизиана обяви извънредно положение заради оформилата се в Атлантическия океан буря, която може да се превърне в ураган.
У нас обаче ни очаква далеч по-приятно време, повече сега от Ева Кикерезова. Здравей! Здравей, Юле! Да, урагани у нас скоро не се очакват. Но пък днес има така засилен риск от пожари отново и то на почти цялата страна. Така че трябва да бъдем доста внимателни и още повече, че и вятър ще се засили. Това ще спомогне. Подробностите след секунди. Останете с нас. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. Днес ще преобладава слънчево време с по-значителни времени увеличения на облачността над Южна България, но само на отделни места, главно в планините, там ще превали. Ще духа до умерен североизточен вятър. Максималните температури ще останат без съществена промяна и ще са между 27 и 32 градуса, в София около 27. И днес има екстремално висока опасност от пожари вече в повече райони в почти цялата страна. Високите температури, сухото време и по-силният вятър спомагат за усложняването на ситуацията. По Черноморието ще е слънчево, а валежи почти не се очакват. Ще духа умерен вятър от североизток. Максималните температури ще са между 26 и 28 градуса. Температурата на морската вода е около 25-27 градуса. Вълнението на морето на север ще е 3 бала, на юг около 4. На слънчево време ще се радваме и в планините. По-значителни времени увеличения на облачността ще има в масивите в Южна България, но само на отделни места слабо ще превали. Температурите в курортите ще се понижат и ще са между 15 и 26 градуса. Ще бъде ветровито с умерен до силен вятър от североизток. Слънчево и по-топло за сезона остава времето над по-голямата част от Западна и Централна Европа. Най-горещо ще бъде в Франция и в страните от Бенелюкс. Облачно и дъждовно ще е в Ирландия и в Шотландия. Облачно с валежи от дъжд ще бъде и в по-голямата част от Северна Европа. И на Пиренейския полуостров облачността ще се увеличи и на места в Испания. Краткотрайно ще превали. Ще има и гръмотевици. На Балканите температурите ще останат високи за средата на септември. Над северната половина от полуострова ще бъде слънчево. На юг с времени увеличения на облачността, но почти без валежи. Ветровито ще бъде в югоизточните райони и на места в Егейско море. У нас през следващите дни ни очаква захлаждане. Във вторник и в сряда ще преобладава слънчево време, но в четвъртък облачността от запад ще се увеличи. В петък вече има вероятности за валежи. Такава е прогнозата за времето. Пожелавам ви приятен ден!